Славете Господа, защото е благ, защото милостта му трае до века. Славете Бога на боговете, защото милостта му трае до века. Славете Господа на господарите, защото милостта му трае до века. Който един върши велики чудеса, защото милостта му трае до века. Който с мъдрост направи небесата, защото милостта му трае до века. Който простря земята върху водите, защото милостта му трае до века. Който направи големи светила, защото милостта му трае до века. Слънцето, за да владее деня, защото милостта му трае до века. Луната и звездите, за да владеят нощта, защото милостта му трае до века. Който порази египтяните в първородните им, защото милостта му трае до века. И изведе Израел и сред тях, защото милостта му трае до века. С мощна ръка и с издигната мишца, защото милостта му трае до века. Който раздели Червеното море на две части, защото милостта му трае до века. И преведе Израел през него, защото милостта му трае до века. Който повали фараона и множеството му в Червеното море, защото милостта му трае до века. Който преведе народа си през пустинята, защото милостта му трае до века. Който порази велики царе, защото милостта му трае до века. И изби прочути царе, защото милостта му трае до века. Аморейският цар Сион, защото милостта му трае до века. И Васанският цар Ок, защото милостта му трае до века. И даде земята им в наследство, защото милостта му трае до века. В наследство на слугата си Израел, защото милостта му трае до века. Който си спомни за нас в унижението ни, защото милостта му трае до века. И ни избави от противниците ни, защото милостта му трае до века. Който дава храна на всяка твар, защото милостта му трае до века. Славете небесния Бог, защото милостта му трае до века. При реките на Вавилон, там седнахме, да, плакахме, когато си спомняхме за Сион. На върбите сред него окачихме арфите си, защото там онези, които ни бяха пленили, поискаха от нас да пеем думи, и онези, които ни бяха опустошили, поискаха веселие, като ни казаха: «Попейте ни от сионските песни». Как да пеем песента Господня в чужда земя? Ако те забравя, Ерусалиме, нека забрави десницата ми изкуството си, нека се залепи езикът ми за непцето ми, ако не те помня, ако не предпочта Ерусалим като най-голямото си веселие. Помни, Господи, това, което сториха едомците в деня на разорението на Ерусалим, когато казваха: «Разрушете, разрушете го до основите му». Дъще Вавилонска, която ще бъдеш опустошена, блазена онзи, който ти въздаде за всичко, което си ни сторила, блазена онзи, който хване и разбие у камък малките ти деца. Давидов псалом. Ще те славя от все сърце, ще ти пея хваления пред боговете, ще ти се поклоня пред святия твой храм и ще славя твоето име за милосърдието ти и за верността ти, защото си възвеличил думата си повече от цялото си име. В деня, когато извиках, ти ме послуша, ободрил си ме със сила в душата ми. Ще те прославят, Господи, всички земни царе, когато чуят думите на твоите уста. Да, ще възпяват пътищата Господни, че голяма е славата Господня. Защото, ако и да е възвишен Господ, пак гледа към смирение, а високоумния познава отдалеч. Даже ако премина през утеснение, ти ще ме съживиш. Ще простреш ръката си против гнева на неприятелите ми и десницата ти ще ме избави. Господ ще извърши това, което е потребно за мен. Господи, понеже милостта ти трае до века, не оставяй делата на своите ръце. За първия певец Давидов псалом. Господи, опитал си ме и се ме познал. Ти познаваш сядането ми и ставането ми, разбираш помислите ми отдалеч, издирваш ходенето ми и лягането ми и знаеш всичките ми пътища, защото преди думата да е още на езика ми, ето, Господи, ти я знаеш цялата. Ти си пред мен и зад мен и си сложил върху мен ръката си. Това знание е пречудно за мен. Високо е, не мога да го стигна. Къде да отида от твоя дух?
или от присъствието ти къде да побегна? Ако възляза на небето, ти си там. Ако си постеля в преизподнята, и там си ти. Ако взема крилата на зората и се заселя в най-далечните краища на морето, и там ще ме води ръката ти, и твоята десница ще ме държи. Ако кажа, поне тъмнината ще ме покрие, и светлината около мен ще стане на нощ. Той самата тъмнина не скрива нищо от теб, а нощта свети като ден. За теб тъмнината и светлината са безразлични, защото ти си създал чреслата ми, обвил си ме в утробата на майка ми. Ще те славя, защото страшно и чудно съм направен. Чудни са твоите дела, и душата ми добре знае това. Костите ми не се укриха от теб, когато в тайна бях изграждан и в дълбочините на земята ми бе давана разнообразната ми форма. Твоите очи видяха необразуваното ми вещество, и в твоята книга бяха записани всичките ми определени дни, докато още не съществуваше нито един от тях. И колко скъпоценни за мен са тези твои помисли, Боже, колко голям е броят им. Ако бих поискал да ги изброя, те са по-многобройни от пясъка. Събуждам ли се, още съм с теб. Непременно ще поразиш нечестивите, Боже. И така, отдалечете се от мен, кръвожадни мъже, защото говорят против теб нечестиво, и враговете ти се надигат против теб заради суета. Не мразя ли, Господи, онези, които мразят теб, и не се ли гнуся от онези, които се надигат против теб? Със съвършена омраза ги мразя, за неприятели ги смятам. Изпитай ме, Боже, и познай сърцето ми, опитай ме и разбери мислите ми, и виж дали има в мен оскърбителен път, и ме води по вечния път. За първия певец Давидов псалом. Избави ме, Господи, от нечестивия човек, опази ме от насилници, които измислят зло в сърцето си и всеки ден предизвикват боеве, изострят езика си като на змия, а спидова отрова има под устните им. Опази ме, Господи, от ръцете на нечестивия, защити ме от насилници, които се наговориха да ме направят да падна. Горделивите скроиха клопка за мен, и с въжета разпънаха мрежи край пътя, поставиха примки за мен. Казах на Господа: Ти си мой Бог, послушай, Господи, гласа на молбите ми. Господи Боже, силни мой Спасителю, Ти си покрил главата ми в ден на бой. Господи, не удовлетворявай желанията на нечестивия, не оставяй да успее злият му замисъл, да не би да се надигат. Нечестието на собствените им устни нека покрие главата на онези, които ме обкръжават. Разпалени въглища нека паднат върху тях, нека бъдат хвърлени в огън, в дълбоки води, за да не станат вече. Злоязичен човек няма да се утвърди на земята. Злото ще преследва насилника човек, докато го погуби. Зная, че Господ ще защити делото на угнетения и правото на бедните. Наистина, праведните ще славят името ти, правдивите ще обитават пред лицето ти. Човек, който често е изобличаван, закоравява врата си, внезапно ще бъде съкрушен, и то без поправление. Когато праведните са на власт, народът се радва, но когато нечестивият началства, народът въздиша. Който обича мъдростта, радва баща си, а който дружи с блудници, разпилява имота му. Чрез правосъдие царят утвърждава земята си, а който лъмти за подкупи и подаръци, я съсипва. Човек, който ласкае ближния си, опъва мрежа под стъпките му. В беззаконието на лошия човек има примка, а праведният пее и се радва. Праведният вниква в съдебните дела на бедните, нечестивият няма даже разум, за да ги изследва. Присмивателите палят града, а мъдрият усмирява гнева. Ако мъдър човек има спор с безумен, той се разярява, смее се и няма спокойствие. Кръвожадните мъже мразят непорочния, но праведните се грижат за живота му. Безумният излива целия си гняв, а мъдрият го задържа и укротява. Ако управителят слуша лъжливи думи, то всичките му слуги стават нечестиви. Сиромах и притеснител се срещат. Господ просвещава очите на всички тях. Когато цар съди вярно сиромасите, престолът му ще бъде утвърден завинаги.
Тоягата и изобличението дават мъдрост, а пренебрегнатото дете засрамва майка си. Когато нечестивите са на власт, беззаконието се умножава, но праведните ще видят падането им. Наказвай сина си, и той ще те успокои. Да, ще даде наслада на душата ти. Където няма пророческо видение, народът се разюздава, а който пази закона, е блажен. Слугата не се поправя с думи, защото при все, че разбира, не обръща внимание. Видял ли си човек прибързан в работите си? Има повече надежда за безумния, отколкото за него. Ако някой глези слугата си от детинство, най-накрая той ще му стане като син. Гневлив човек възбужда препирни, изприхав човек беззаконства много. Гордостта на човека ще го смири, а смирението ще придобие чест. Който е съдружник с крадец, мрази душата си. Той слуша заклеването, а не издава. Страхът от човека слага примка, а който уповава на Господа, ще бъде поставен на високо. Мнозина търсят благоволението на управителя, но съдбата на човека е от Господа. Несправедлив човек е мерзост за праведните, и който ходи в прав път, е мерзост за нечестивите.